Моля ви се, само не ми се смейте на косата, защото по принцип така спа. Днес станах в 11:30. Да, какво правя в момента? В момента преди малко гледах един сериал и съм толкова изморена, че ще си лягам след малко. Какво правих днес? Днес станах в 11:30, пих капучино, гледах малки сладки мъжкини, след това се оправих и в един отидох на фризьор. Бях 4 часа и половина в фризьорския салон, бодисвах се, постригвах се, изправих се, кадрих се. В 5:30 бях готова, обадих се на Вики, отидох в Стария град. Видях се с нея, срещахме се, тръгнахме към новия, бла. Пребрах си, вечерях, седнах на компютъра, след това гледах пак малки сладки мъжкини и в момента записвам видеото и гледах Хана Монтана. Беше много тъжен епизод.